Народното събрание обяви Велико Търново за историческа и духовна столица на България. Решението беше прието единодушно с 99 гласа за. Предложението е направено от инициативен комитет, представляващ Велико Търновската общественост и подкрепено с решение на Общинския съвет на града от 28 март 2019 година. В мотивите се посочва, че градът е ключов не само за българската и европейската история, но и за българската идентичност. При представенето на мотивите беше посочено, че Търново е неразривно свързан с дълбините на историята на нашите земи. Беше посочена и ролята на града в епохата на българското възраждане, както и че градът е център на първи революционен окръг и че в него се провежда учредителното народно събрание.